Здравейте хора, днес ще снимаме ново видео и ще отваряме ето тези малки фигурки на Brawl Stars. Ето, можете да видите. Ето тук има други. Между другото, тук има разнообразни фигури. Ето тези, всичките, не знам дали се виждат. Ето тези тук. Тези всичките редове. И може да не се падат всичките тези, обаче ние имаме само ето тези, трите. Те са в кутийка по 3 и ги взехме, защото са много яки. Вижте ги. И също взехме ето тази костенурка. Нинджа. Има още има още много други неща, добавки, да. И е Рафаело. Ето това е Рафаело. Сега се е сложил тези мечове. Тук не знам как се казват. И ето. И сега ще отваряме ето тези. Понеже той нямаше търпение и си отвори костенурката Нинджа. Нали? И сега с вас ще отворим ето тези. Ето, отварям ги. Нали? Между другото го направих печати с тях, защото много искаше да и го ги направих с този и ето този. И вижте, ето отворихме ги. Вече тук няма нищо. Оставяме тук. И вижте сега. Взимаме колата, кой няма. Да, между другото сме в колата. Не знам дали сте разбрали. Тук това е... Не знам как... Аз им забравям имената. Даже не съм ги гледала. Това не знам кое е. Не знам как се казва. Да, и той не знае между другото как се казва. Вижте, това е... Аз нито един не знам как се Да, той не знае, аз поне знам. Забравих. Това е орела с шапката. Аз го имам като герой с този лък. И отзаде можете да видите, че има това, предполагаме, турбичка да си пребира стрелите. Нали така? Да. И между другото, вижте, ще ви покажа печата. Ето това е печата. Знам да не се... Да, зелен цвят. И на печата е лицето му, фактически. И сега ще ви покажа, ето, пребирам го. И ще ви покажа втория. Между другото, бяха две момчета и едно момиче. Да. Много трудно се вади. Не, ето, изкарах го. Вижте, това е... Аз тази я нямам, не знам как се казва, но изглежда доста яко. Аз имам. Но всички. Само ако си стига... Вижте, това е, има някакъв пистолет и тук има някаква много сладка и яка раница, ето, вижте. И има също някаква шапка тук. Световячие. Майда. С очила е тази шапка. И има червена, две опашки с червена коса. И е това. И вижте, отцапах се с печата. И вижте, това е, печата е червен. Ето можете да видите, печата е червен. Тук това е пак нейното лице. И така. И сега, между другото, ако не сте... И го купихме от Хипон. Да, тук Ето е костенурката ми Нинджа. Да, и костенурката му Нинджа е оттам, в мола до Арена Шумен. И сега ще ви... Откъде знаеш да има Шумен? Знам. И сега ще ви покажем последната фигурка. Това е последната фигурка. Ако не сте видели, аз съм с хубави обувки. Той как има такива? Но е с тай. И сега това е фигурката. Тя, аз тази фигурка я имам. Ти имаш ли? Аз имам всичките. Да вярвам. И това той, вие знаете, хора, пишете долу в коментарите, дали знаете, че дали е с два пистолета. Пишете долу в коментарите. Но ето вижте, тук е с два пистолета. Пишете вие в коментарите. Ако не знаете, че според нас е с два. Да, ние така и гледаме с два.